На издавания в България вестник Заман Мехмет Юмер коментира, че тези критики не притесняват Анкара. С него разговаря Цветелина Йорданова. Турските власти поеха контрола върху най-големия опозиционен вестник Заман 3 дни преди премиерът Давутоглу да се срещне с европейските лидери, които преди остро са го критикували за случай на погазване свободата на медиите. Според Мехмет Юмер, ако турските управляващи се притесняваха от критики или остра реакция от Европа, нямаше да действат така публично, както при разпръскването със сълзотворен газ на демонстрацията в подкрепа на вестника. Аз го тълкувам като публичен шамар в лицето на свободата на словото, защото турските ръководители се чувстват в момента с силен кос в ръка. Досещаме се, че това са 2,5 милиона бежанци. На тях не им се харесва това, което пишат и говорят опозиционните медии. С други думи, те не харесват да им казваш истината в очите. Според Мехмет Юмер, именно заради ролята на Турция в решаването на мигрантската криза, Европа ще се ограничи само с порицание и декларации. Той е главен редактор на излизащия от 1992 година в България вестник Заман, който не е клон на едноименното истанбулско издание. Разговарял е с колеги от турския вестник, които му разказали, че от петък насам пишат едно, публикува се друго и наред с многото ограничения имат забрана да използват думи като корупция и подкуп. В Турция по същото време, когато полицията със сълзотворен газ мачкаше мирните граждани, защитаващи своята медия, в останалите телевизии въобще и ред не се пусна и не се отрази това, което се случва пред редакцията на Заман. За сравнение, световните медии много широко отразиха събитието. Така че целият свят разбра, Турция не разбра. Журналистът коментира, че натискът над медиите не е новост за Турция, но никога не е бил така драстичен. Според Мехмет Юмер, при политиката, която следват управляващите в Анкара, може да се очаква, че след разправата с опозиционните медии под ударите ще попаднат и опозиционните партии. Тони, от репортажа стана ясно, че не за първи път ставаме свидетели на подобни действия от страна на турските власти. Какво стои за всичко това? Поли, дори днес те продължиха с действията си и поставиха под държавен контрол още една медия, агенция Джихан. Всъщност натискът върху медиите започна да се засили още преди президентските избори на 1 ноември миналата година, когато друг медиен холдинг, Коза ИПЕК, беше поставен под държавен контрол. И двата случая, и с Заман, и Коза ИПЕК, са свързани с ислямския проповедник Фетулах Гюлен, който е обвиняван в опит за преврат срещу Ердоган и в терористична дейност. Действията на турските власти обаче далеч не се ограничават срещу Гюлен и свързаните с него, но и срещу обикновените граждани в Турция. Всеки месец 100 души биват давани на съд за обида срещу президента Реджеп Таип Ердоган. Днес разговаряхме с един от десетките журналисти, които са подсъдими. Вижте. 2 дела за обида срещу турския президент Реджеп Таип Ердоган и 5 години затвор, ако бъде признат за виновен. Това е резултата от журналистическата работа на Онур Ерем. Сега той пише за опозиционния вестник Биргюн. В денят, в който разговаряме, Башар Индже, негов колега и бивш главен редактор на вестника, получава присъда – 21 месеца затвор за обида на президента. В Турция никога не е имало истинска свобода на словото. В миналото са преследвани всички, които дръзнат да обидят основателя на съвременната държава Ататюрк. Сега обаче действията на властите са по-агресивни от всякога, казва Онур. Но новото е, че правителството поставя медии под държавен контрол. Това не се е случвало. През последните години затваряне на медии, преследване на журналисти, избиването им. Подобно нещо не сме виждали досега. Най-мащабните акции са срещу медийни групи, свързани с движението Хизмет на ислямския проповедник Фетулах Гюлен. През 1999-та той бяга в Съединените щати, след като Анкара го обвинява, че се опитва да създаде ислямска държава. Движението притежава частни училища в 140 държави, 300 в Турция и над 1000 по света. Влияе на политическия живот чрез своите последователи в държавните структури. В миналото близки съюзници, сега Гюлен и Ердоган са заклети врагове.
Те обявиха движението за терористична организация без оръжие, което е много смешно. Не мога да си представя терористична дейност без оръжие, но така правителството ги определя сега. В момента те са във война и изглежда като че ли партията на справедливостта и развитието печели, защото все още са на власт. Но в дългосрочен план смятам, че движението на Гюлен ще спечели, защото те не са политическа партия и няма нужда да печелят всички избори, за да оцелеят. Действията на властите се простират далеч отвъд медиите и корпорациите, свързани с Гюлен. 1845 души в Турция са подсъдими за обида на президента Ердоган. Това показва, че Ердоган губи легитимност и властта му се изплъзва все повече. Учители могат да бъдат арестувани заради мирни декларации или ученици са задържани заради оплаквания, написани в групи от приятели в социалните мрежи. Полицията влиза в училище и арестува ученик в класната стая. Опасността от затвор не спира опозиционните журналисти, но те все повече са подтискани от машината на властта, казва Онур. Според него почти всички турски медии вече са проправителствени, а подобни акции и употребата на сълзотворен газ успяват да всеят страх у хората. Тоня Димитрова с коментар за Турция и свободата на словото.